Питаме наскоро един приятел: Митко, какво значи лимитиран тираж? И то не е защото не може да си го преведе езиково, а да разбере точно какво Митко има предвид под лимитиран тираж. Ами, лимитиран значи, че 79 броя са си 79 броя, ни повече, ни по-малко, че няма да има допечатка и няма да има втори тираж. Целта на това е да подпиша по един символичен начин един негласен договор с всеки читател. А именно, че всеки един читател притежава оригинал. Така че 79 броя.